Добър вечер. На 26 октомври, Димитров ден, вие гледате централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Данил Андреев. Започваме с акцентите на кратко. Европейският парламент прие позицията си за бъдещата обща селскостопанска политика. Започва прием по пчеларската програма и по извънредното подпомагане COVID-3. Също производители отчитат ръст на търсенето на субстрат от гъби. Бъдещата селскостопанска политика на Европейския съюз следва да бъде по-гъвкава и по-устойчива, включително на кризи, така че стопаните да продължат да гарантират сигурността на хранителните доставки. Това се казва в позицията относно реформата на общата селскостопанска политика за периода след 2022 година, приета от Европейския парламент. Следващата стъпка са преговорите на парламента с министрите от Съюза. Настоящите правила в областта на общата селскостопанска политика изтичат на 31 декември тази година. Те ще бъдат заменени от преходни правила, докато парламентът и съветът постигнат съгласие и дадат одобрението си за реформата. В бюджета за тази година за селскостопанския сектор са заделени 34,5% от европейските пари или 58 милиарда евро. С около 70% от тези средства се подпомагат доходите на 6 до 7 милиона земеделски стопанства. В своята позиция, приета с 434 гласа за, 185 против и 69 въздържал се, европейските народни представители настояват за по-голяма подкрепа за фермерите, които прилагат практики с благоприятно влияние върху климата и околната среда, за ограничаване на директните плащания до 100 000 евро и повече подкрепа за малките и средни производители, за специфични мерки за подпомагане на стопаните, за справяне с кризи и за по-големи санкции за многократно нарушаване на правилата. Евродепутатите подкрепиха и промяна в модела, така че ОСП да се приспособи по-ефективно към нуждите на отделните държави. Същевременно те настояват за запазване на равнопоставени условия на конкуренция в целия съюз. Националните правителства следва да изготвят стратегически планове, които Европейската комисия ще одобри, като уточнят как възнамеряват да изпълнят целите на национално равнище. Комисията ще проверява не само спазването на правилата, а и изпълнението на целите. Евродепутатите искат най-малко 35% от бюджета на програмата за развитие на селските райони да бъдат насочени към всички видове мерки, свързани с околната среда и климата. Минимум 30% от средствата за директни плащания следва да се използват за екосхеми, които ще са доброволни, но биха могли да увеличат доходите на земеделските стопани. Гласувано беше и за прогресивно намаляване на директните плащания за над 60 000 и ограничаването им до 100 000 евро. На стопаните обаче би могло да се разреши и да приспадат половината от заплатите, свързани с селскостопанската дейност от общата сума преди намаляването. Те настояват резервът за кризи, който подпомага земеделските стопани при ценова или пазарна нестабилност, да се превърне от временен в постоянен инструмент с подходящ бюджет. У нас започна приемът на заявления по пчеларската програма за 2021 година. Определеният бюджет е над 6 милиона и 400 хиляди лева. Стартира и прием на документи по кризисната подмярка COVID-3, а бюджетът по нея е над 7 милиона лева. Приемът на заявления за подпомагане на пчеларите става в областните дирекции на фонд Земеделие и ще продължи до 6 ноември тази година. Пчелари, които нямат онлайн достъп, могат да се осведомят и на място. Финансовата помощ се отпуска за борба срещу варуатозата, за извършване на лабораторен анализ на меда, закупуване на кошери, пчелни семейства, майки и инвентар. В областните дирекции на фонда могат да се подават и заявления за финансова помощ по кризисната мярка 21.3, извънредно временно подпомагане за малки и средни предприятия и признати групи и организации на производители COVID-3. Допустими за подпомагане са микро, малки и средни предприятия. Водещо условие при COVID-3 е субсидии да се предоставят в случаите, в които предприятието има установен спад на приходите от продажба на преработени селскостопански продукти с най-малко 20%. Таванът на финансовата помощ за предприятията по подмярката е до 50 000 евро.
И още за кандидатстването за кризисната помощ COVID-3. Тя ще е в помощ на земеделския бизнес, а както съобщих, бюджетът по нея е над 7 милиона лева. Допустими за подпомагане са микро, малки или средни предприятия. Коментар по темата направи Иван Иванов, директор на Българската асоциация на малките и средните предприятия. По отношение на третият прием за подпомагане на пострадали от кризата с COVID. Аз лично очаквах бюджета на тази мярка да бъде малко по-голям, тъй като тя обхваща предприятия, преработватели на земеделска продукция, които наистина така сериозно пострадаха от мерките, като се има предвид, че там работи така немалко брой персонал, в същото време има много сериозни изисквания по отношение на хигиено-санитарните норми за тези предприятия, така че аз лично изпитвам една лека неувереност дали този бюджет е адекватен спрямо броя предприятия, спрямо броя зает персонал. Перспективите за сектора на селското стопанство и храните в Европейския съюз остават положителни, въпреки предизвикателствата, свързани с коронакризата. Това се казва в най-новата краткосрочна прогноза на комисията в Брюксел. Според експертите, към края на настоящата година цените на млечните продукти и месото ще се възстановяват. Очаква се ръст при производството на маслодайни и протеинови култури и положителен баланс при търговията с месо. При износа на зехтин ще има нов рекорд. Изключение правят зърнените култури, най-вече пшеницата заради неблагоприятните метеорологични условия през годината. При полските култури през сезон 2021 комисията очаква общо производство в размер на 274 милиона тона, което е със 7% под миналогодишния резултат. От тях на меката пшеница се падат 115 милиона тона, като пушта засята с културата достига 13-годишно дъно. Производството на царевица пада до 63 милиона тона с 10% по-малко от миналата година. Общото производство на маслодайни семена ще достигне 28 милиона тона, прогнозират в Брюксел. Това е леко увеличение с 1% в сравнение с 19-20. Очакванията при протеиновите култури са за значителен ръст до 4,5 милиона тона, което е 10% повече в сравнение с предходния период. Потреблението на протеинови култури също се очаква да нарасне с 5%, благодарение на по-мащабното използване на фуражи и нарастването на търсенето на храни. През новия сезон овощарите ще приберат над 11 милиона тона ябълки или с 2% под средното за 5 години. Потреблението на пресни ябълки отбелязва спад до 14 кг на глава от населението. Веганските бургери, шницели и вурстове и в бъдеще ще могат да се казват така, решиха депутатите в Европейския парламент. Те отхвърлиха законопроект, който цели забраната на наименования, характерни за продукти от месо, ако се ползват за продукти на растителна основа. Спорът за наименованията на имитиращите месото продукти се води отдавна и достигне най-високото политическо ниво в Европейския съюз. Противници на термини като вегански шницел са най-вече фермерски организации, които смятат, че това заблуждава потребителите. По настояване на различни организации, законопроектът за забрана на подвеждащите етикети беше внесен в Европарламента. Със своето решение депутатите отхвърлиха и компромисното предложение върху етикета на растителните продукти, задължително да се изписва, че не съдържат месо. Остават ограниченията за наименованията на млечните продукти. След решение на Европейския съд от 2017 година, имитиращи продукти от соя или други растителни суровини нямат правото да се наричат веганско мляко, веганско сирене или веганска извара. По волята на Европарламента тази забрана вече ще се отнася и за словосъчетания като с вкус на сирене или по подобие на сирене. Изключения се допускат само за отдавна възприети термини като фъстъчено масло или кокосово мляко. На този фон статистиката показва голям ръст на продажбите на растителните заместители. За последните 5 години веганските продукти са удвоили пазарния си дял.
Докато преговорите с Брюксел продължават и все още не е ясно дали ще има търговски договор, Лондон подписа такъв с Япония. Страните се споразумяха той да влезе в сила след изтичане на преходния период след Брекзит. С новия договор Япония и Великобритания искат да гарантират плавния преход към продължаване на търговията и взаимните инвестиции, след като Обединеното кралство окончателно излезе от Европейския съюз. По същество, споразумението повтаря разпоредбите на договора за свободна търговия между Брюксел и Токио и трябва да бъде ратифициран от японския и британския парламент. До 2026 Великобритания постепенно ще премахне вносните мита за японски автомобили. До тогава Япония ще намали митата за аграрни продукти и храни от Великобритания. Бизнесът в страната на изгряващото слънце застава изцяло зад договора, но изпитва опасения дали Лондон ще успее да се разбере с Европейския съюз за търговските взаимоотношения след 31 декември. Преговорите между Лондон и Брюксел ще продължат и през тази седмица, като според главния преговарящ от европейска страна Мишел Бърния остават най-много 15 дни, тъй като един евентуален договор се нуждае от ратификация на 27 национални парламента. Договорът с Япония е първият, който Лондон сключва с страна извън Европа след излизане си от Съюза. В момента такът преговори с Съединените щати, Австралия и Нова Зеландия. Все повече българи избират да отглеждат култивирани гъби в домашни условия. Нараства и броят на хотели, ресторанти и търговски обекти, които също сами отглеждат гъби и купуват гъбен субстрат. Освен популярната печурка и диворастящите гъби, българинът започна да предпочита за трапезата си култивираните видове на кладницата, както и екзотичните азиатски гъби шайтаке и лъвска грива, коментират стопани. Срещаме ви с Ивайло Койчев, който произвежда гъбен субстрат във фермата си в село Поликраище. Семейството му отглежда и над 42 вида гъби, които ги реализират в цяла България. През последните 2-3 години производителите отчитат ръст на търсенето на субстрат за кладница от българите. Забелязахме, че от 2017 в България започна гъбата да става по-позната. До тогава беше с... Постоянно имаше въпроси, ама годна ли за ядене, ама има ли двойници, ама възможно ли да се случи нещо, да влияе на организма, докато хората разберат, че тя е с много над другите останали култивирани гъби. Качество. Да, като качество, като особено за вкусови качества, там сравнение няма. Значи повечето ресторанти, които се занимават с вегетарианска храна, просто не пропускат. Днес Православната църква почита паметта на Свети Димитър. В народния календар честването на светеца се свързва с началото на зимата. Поверието гласи, че на този ден завършва периодът за наетите сезонни работници, като пастири и ратаи. Свети Димитър се смята за покровител на зимата, студа и снега. На Димитров ден Агротиви честити празника на всички именици. Така приключват новините. Късният информационен блок е в 22 часа и 30 минути. Сега в програмата следва публицистиката. В новината Плюс представяме още подробности около приема по подмярка 21.3, извънредно временно подпомагане за малки и средни предприятия и признати групи и организации на производители COVID-3. Не пропускайте и агротемата с информация за новата тенденция за консумация и отглеждане на култивирани гъби. От екипа ни, приятна вечер, дами и господа!